толкова приятно така. Ама, приятно, ама ние трябва да поработим нещо. То не може само да седим на слънце и да се печем и да си говорим разни прелини кипери. Да, е вярно. На вас ви предлагаме да видите новите участници, които са много обещаващи и много интересни. Гледайте визитките. И здрави! Аз съм Мартин и съм от град Ивайлоград на 39 години. Занимавам се с доста неща, но най-вече съм силен в това да бъда фитнес треньор и естествено блогър. Определям се като умен човек, дисциплиниран, все пак съм бил виш военен и спортист. И не на последно място, романтичен. Казвам се Гергана, родом съм от град Провадия, но живея и работя в София. Аз съм едно забавно, дръзко и свръхамбициозно момиче. Най-големият ми недостатък е, че съм много ревнива. Разведен съм от 8 години, дължих напред. За гърба си имам още, може би, около 20 на връзки. Имал съм юристка, една религиозна, твърде религиозна, маман. Последната ми връзка беше с една гъркиня, която обичаше повече кучето си, отколкото мен. Мъжът до мен трябва да е висок, по-голям от мен със сигурност и да ми обръща постоянно внимание. Големите гърди определено не ме кефят. Предпочитам така наречените спортницици, които вървят в комплект с леко очертана коремна преса и естествено бразилско дупе. Не си падам по красиви и изписани мъже тип Кен. Търся позитивна мацка, безстрашна, която не се влияе от това какво ще кажат хората и естествено спортна натура. За да ме спечели някой мъж, ще трябва много да се постарае. Не се давам лесно. Охо, здрасти! Здравей! Приятно ми е. На мен също. Как си? Номер едно, чудесно. Ясно си мускул. Мани, ще ти скъса ризата, защо си я сложил изобщо? А, да има повече да сваляш. Виж, сега ще се облечем. Това изобщо не ме притеснява. Мен също. Разбрах, че не си спал цял вечер. Що той? Идвам направо след работа. Бях нощна смяна от 9 часа до 6 часа. Оттам се качих на колата, пътувах 400 км. Реших да дремна 2 часа и не можах да заспя. Адреналин. А, добре. И леля, виж какво му прави гърдата. Не как го правиш това ново? Не спирал. Предлагам ти направо да отиваме там. Имаме такива течни неща, още които пак ще ти помогнат. Още по-добре. Връзваме очите и те водя натам. Давай. Пожелавам ти успех. Благодаря. Здравей, колешки, как си? Радвам се да те видя, всичко наред ли? Да, страхотно. Ти добре. Благодаря, добре съм, понеже предполагам телевизионът ти опит така е достатъчно богат, за да можеш да не се притесняваш при една такава изява. Или все пак имаш някакви притеснения, опасения. Е, винаги си има нещо така лекичко. Има тръпка, добре, това пък е хубаво, защото сега ако нямаше тръпка, за какво го правим? Така е, прав си. Какъв мъж искаш да бъде този, който ще бъде срещу теб днес? Да ми разбираш егите. Тоест забавен. Добре, окей. Аз те ти пожелавам да се забавляваш, да си скепиш, защото това е една приятна емоция, която сигурно ще запомниш дълго време, пък ако не, това ще бъде една неприятна емоция, която ще помниш също дълго време. Така че, успех! Затваряме прозореца към твоята душа. Айде след мен! Традициите, уважаеми скъпи приятели, не са това, което бяха Александра. Попитахме 100 души как би започнала перфектната среща. 95 отговориха със сладки свалки. Добре, сега вашата първа среща започва официално. И въпреки, че не виждате, ще може да разберете това онова един за друг. И като за начало ще започнем с това да разберете как се целува другия. Затова ви моля да се съберете отпред, да се намерите хубаво и една хубава целувка като за старт на предаването. Обуската само е! Това ли е хубавата целувка? Първата целувка реших да е по бузата, защото си имам принципи. Според мен не беше истинска, беше просто приятелска. Лично на мен това не ми допада. Мили мой, мишлета, как се пеше в една песен. Целувката определено предразполага хората да се поопознаят, но вие започнахте една идея по-плахичко. Не ние. Да! Аз тръгнах обаче, тя не пожа. Добре, спокойно, ще го поправим. Сега следва
истината или се събличаш. Ние ще ви задаваме въпроси, а пък вие ще отговаряте. Ако решите нещо да ни спестите или да ни отговорите, ще трябва да се решите с някои от дрехите. Кое е най-романтичното нещо, което си правил за жена? Затрудихте ме, бе. Хайде, бе. Измисли си нещо. Всяко нещо, което го правиш от сърце, е романтично. Значи, ето, пример. Аз обичам всяка вечер, нали, когато съм с жена, която ме е гравнала, да направя вечеря на свещи. С готина такава отпускаща музика. Нали, след романтиката се минава към други, нали, неща. Има ли любов? Тоест няма как да няма и романтика. Гери, ти някога получава ли си предложение за брак? Да. Веднъж, два пъти? Веднъж. И какво се случи? Как каза ли да? Ами казах да. После малко се попромениха нещата. Какъв смисъл? Какво се случи? Ами после той ми каза не. Как така? Какво? Ами разделихме се просто по стечение на обстоятелствата. По негово желание. Ми каза между другото, че ме е оставил, защото пък имам толкова много татуировки. Имаш татуировки и заради това той те оставя. Колко татуировки имаш? Две аз виждам. Седем. Седем? Ти харесаш ли жени с татуировки? Значи, психолозите казват, че когато човек си прави татуировки, нещо има някакви колебания в себе си. Но това не е категорично така. Значи, а я видим... Така, сега ще обясня на тази татуировка каква е причината. Тази татуировка беше желанието на жена да си направи татус. Като, нали, трябваше да се разведе и така нататък. И това беше последното нещо, нали, което аз казах добре. Какво? Тя да се разведе? Да. Това е история. А тя разведе ли си? Не. Две години, но нека това е поредния урок. Не е смешно. Когато човек държи на някой наистина и е готов на него всичко, не е проблем, нали, един татус да си направи за него, това, което той иска. Колко време продължи последната ти връзка? 3 години. А защо приключи? Защото това беше първият ми такъв случай. Жената предпочете кучето си, просто имаше мания към кучета. Кучето спеше в леглото и в един момент аз бях помолен да спъна другото легло, за да може кучето и тя да се хваща по-добре. Дори когато правихме секс, нюха на кучето е много силен. И вижда, че нещо усеща, че се прави секс и в един момент усещам как кучето се качи и то в леглото. Върху мен, разбираш? Ти си ревнувал куче. Не, аз не съм ревнувал. Гери, ти имаш и куче. Имаше прекалено голяма мания с кучета и в крайна сметка аз си казах да си вземе едно мъжко куче да е мъж. Да. И имат си дете и да си карат така. Ама, Марта, това, което ми разказваш, малко ме притеснява, защото Гери имала куче. Ама то живее при нашите спокойно. Значи, аз не съм против животните. Идеята е да не е такава обвързаност, че да искаш да спиш с кучето си, вместо с любимия си човек, разбираш ли? Гери, на теб изневерява ли са ти някога? Да. Се носеки. Не, така, първият ми приятел, ама аз бях много малка, на 16 години, беше изневерил 9 пъти. То ли ти призна, ли ти го хвана? Не, аз го хващах всеки път. Марта, ти изневерява ли си някога на жена? Не, но съм изневерявал. И аз съм ги хващал и край. Ти защо не изневеряваш? Когато обичаш един човек, когато ти е влезнал този човек в сърцето, това означава да вземеш един нощ и си го забиеш в сърцето си. В смисъл, на теб, ако не ти е болезнено, ти значи не го обичаш този човек. Разбрахте, да, има логика. Гери, има ли значение разликата във възрастта за теб? Не. Но по-малки със сигурност сега, ако е някакво момченце на 19-20, малко ще ми е... А по-голям, примерно, с 12-15 години? Не, няма да имам проблем. Аз по-голяма бил ли съм? Един човек съм и с по-възрастна жена с колко? С 8 години по-голяма от мен. Как беше? Много са такива манипулативни и много хитри. Търсят си нещо малечко, нали, да го пъдат и така си жъткат и с друго, и трето. И те са си някакви такива повечето и бизнес дами такива. И мъжете това според мен търсят нещо така да го пънат. Да... Ами аз не търся това. При мен секс за една вечер, че такива неща няма. Имал съм предложение от бизнес дами, така че... Верно? Да? И ти си отказвам. Да, взимали си ми с огромни скъпи мерцедеси и така нататък. Гери, ти получава ли си предложение за една нощ за пари? Не. И двете не. За една нощ, естествено, съм получавала. Обаче... Това е странно да привличаш това да ги е сериозно. Не, за една нощ съм получавала. Обаче за пари и за една нощ едновременно не. Гери? Да. За теб размерът има ли значение? Е, да. Е, така се така. Е, да. А на кое? На портфела или на достоинството на мъжа? На достоинството на мъжа. Каквото и да си говорим, ако някой ви каже, че няма значение, не че ви излъжа. Ти разочаровала ли си с някакво достоинството на някой мъж, с когото си била? Ами не, честно казвам. Значи се падали и пълни членове. Да. Марта, ти как оценяваш своето мъжко достоинство? Повечето случаи ми казват, боли. Казвали са ми директно, голям ти е.
обаче шанса толкова да ми е голям, но не сега... Не слушай, мами, ти ги глупости. Ама не, без моя етап, така си ми казва. Коя известна личност би искал да вкараш в леглото си? Нито една. За мен известна личност е човекът, който е до мен. Това е известната личност за мен. Не може да някога да такова. Според мен трябва да си свалиш минимум. Не, сега, ако кажа, че не гледам порно, нали ще ви излъжа. Значи трябва да се съблече. Ама тогава съблечи. Няма връзка. Да, съблечи сега, какво защото... Каквото искаш. Музики има ли стрип? Браво, е така, виж как по-добре. Мисля, че това беше един много добър завършек сега на първи кръг. И между другото, според мен и двамата отговориха така доста искрено на въпросите, обаче само на финала, на една милимунда разстояние, Марто си позволи леко да перефразира въпроса през неговата призма, което доведе до малко Джо Кокър и разделяне с една от неговите дрехи. Марто, ти получаваш правото да свалим твоята превръзка. Преди да я свалим, така по гласа и успя ли да познаеш нещо от цвета на косата и примерно иди, колко е висока? Атлетична. Каква е коса? Човек, който се поддържа. Готов ли си? Да. Това е добре, това звучи като много е добре. Без коментар. На първо виждане Гери е секси, сладка. Така, обаче понеже в живота винаги има някаква справедливост, рано или късно, сега не е като да попадаш винаги на големи достоинства. Нека се сегнат, чувствам смисъл как сега да винаги по богата късмета. Ти ще получиш един жокер, много сериозен жокер, под формата на плажно масло, с което ще може да намажеш Марто и горе-долу поне да придобиеш... формите му така хубаво. Да, добре, да придобиеш някаква представа, нали, как изглежда горе-долу мъжа срещу теб. Готова ли си, да. Марто? Опа! На докосване усещам едно тренирано тяло. Личи си определено, че спортува и това ми допада. И сега навлизаме в дълбоките води. Следва кръгът истината или отиваш. Ние ще задаваме още по-пикантни въпроси. Ако или се искрено... притесните и решите да отговаряте на въпроса, пиете шот. А ако пък искате да ни излъжете, пак ще пиете шот. И шот, ако решите да бъдете искрени, давате смело и всички се забавляваме заедно. Първи въпрос е към Марто. Марто, ти правил ли си някога секс на публично място? Това всеки ли се води? Фелат. Аз го значи, съм го правил, обаче една мадама ме хвана. А тя е правила. В дискотеката замъкна ме, на някакво ушким закрито местенце свали ми панталона и започна да ми прави това. И в един момент охраната дойде. Какво се оказа? Зад мен е било копчето за осветлението и, и се загасило цялото осветлението. И каза, моля ви се не тук. Гери, ти някога правила ли си секс за една вечер? Не. Не, никога? Не, никога. А, би ли правила? Не. Марто, стандартен секс или секс с извращение предпочиташ? Какво значи извращение? Шамари, връзвания... Къпшици. Не, не предпочитам такива. Не харесвам с връзвания, шамари и такива неща. Значи не съм за стандартния секс, нали? Е, само да го кажем там, стандартната полза. Не. Не предпочитам крайност. Той... Гери, ти? Какво агресивничко. Гери, какво порно би те възбудило повече? Секс между две жени или между двама мъже и една жена? Двама мъже и една жена. Тройка. То така излезе, не съм правила. А ти правила ли? Не, си правила. Не съм. А не ти ли интересно? Не, аз съм супер принципна. Да. И да, обичаш да пиеш отре. Ама няма да е сгаджи тут. Да, как така няма да е сгаджи тут? Не го одобрям този отговор, така че я си пини, ако обичаш едно шотче. Правила ли си секс с чернокож? Не. А би ли искала? Не. Защо? Не ти ли е любопитно? Ами любопитно ми е, обаче пък там съм чувала, че много е мъка положението. Боли! Марто, ти би ли плащал за секс? Никога. Защо? Защото не харесвам платената любов. Аз търся истинската любов. А бил ли си някога с проститутка? Първото ми гадже беше проститутка професионална, но... Ма чакай малко, не се смейте. Без майтап. Аз не знаех, че е такава. Професионална. Да, не ходиш с секви, а с такива съжеспособни. Елитна, да. Да.
Аз не знаех, че е такава и нямаше как да заподозрете, че е такава, защото където иде, ние се карахме кой да плати сметката, защото тя искаше да плаща. Отиваме някъде с такси, отиваме някъде с такси. Па аз студентски град, студент, викаме, дай с автобусчето, не с такси. И тя иска да плаща, тя иска да плаща. Да. Това. И в един момент също аз се мислих, добре, какво работиш ти? Тя ми каза, че е барманка на Витушка. И ти отиде да видиш нещо. Аз казваш дойде една вечер да пия една бира и тя ми каза, е, какво ще правиш там, ти не познаваш хората. Аз казах, така ли? И платих на един приятел да я проследи. Тя в същата вечер си каза за какво става въпрос и аз като гръм от ясно не бебеше. И казах, че това нещо трябва да приключи, защото няма как да продължим. Тя каза, че няма да приключи, докато не изкара пари, колкото тя иска. Така не ги изкара, не я си работа. Къде се запознахте с нея? През интернет, един сайт за запознанство. Всъщност ти поддържаш ли някаква връзка с нея? С нито една бивша не поддържам никакви връзки. При мен това е закон. Гери, ти обичаш ли секс играчките, секс белото? Не, естествено. Коя жена не ги обича? А имаш ли си вибратор? Не. Нямам. Ако и секс играчките, то има... А чакай, нещо много противоречиво. Първо... Много ще стане тя на всеки въпрос да пие, тя ще припадне. А тя... Айде, пини ти за нея! Бъди джентълмен! Айде на здраве! Марто, ти би ли се снимал в порнофилм? Гледай, той си посяга към това. А ще ми отговориш ли? Това е въпрос, който бих задал към човекът, с който съм. Ако каже да, може да се снимаш, ще се снима. Ако каже не, не може, няма да се снима. Това е положението. Значи не ти пречи изобщо да те видят хората в порнофилм, ако половинката ти е съгласна? Не ми пречат кой, ако ще майка ми, баща ми, не ме интересува кой ме гледа, фитнеса, аз не съм човек. И после във фитнеса, ако се така подхилкват и показват. Знаеш колко ми дреме? Дреме ми от човека, който е до мен. А ти какво мислиш, Гери, за това, че Мартин би се снимал в порнофилм? Не бих била съгласна за това никога. Можете и да го гледат някакви други. Свършихме с въпросите. Да, стига ви толкова въпроси днес. Кръга приключи и момента, в който какво ще случи, Александра? Ще свалим и втората превръзка. Демек, Гери ще може да види Мартин най-накрая. Демек, да. Гери, грозен съм. Знаеш, че обичаш грозен мъж. Стига си справи. Между другото, за първ път съм толкова много. Да, дълго време са затворени очи. В будно състояние. Ютай, молец. Как си го представяш преди да си? Еми, без коса. Как е? Добре, нещо друго? Е, имаше преса, раменцата бяха добре, да. Айде. Добре. Така, 3, 4, 3. Здравей! Изглежда ли също толкова отворен, колкото звучи? Не. Изглежда малко по-срамежлив от отговорите, които даваше. И очаквах да е малко по-висок. Време е за нашата забавна игра. Моята най-най-най любима йога пози. Ти теглиш един вариант и Марто ще ти чете инструкциите как точно да направиш. Така че айде, избери си твоята. О, чудесно! Даваме му. Падна ти се, лъвска! Приема се! За първ път пробвам йога пози и е доста забавно. И след толкова много емоции, дойде най-сетне момента, в който с най-важния момент да разберем дали сте се харесали. Зад нас има две дъски, на които по скалата от 1 до 10 в 4 критерия – хумор, интелект, красота и секс-апил, трябва да оцените другия. А накрая трябва да отговорите на един простичък въпрос – би ли го целунал отново, би ли я целунал отново? Давайте сега! Взимайте маркерите и действайте! Хумор 7. Това не ми харесва. Интелект 9. Благодаря. Красота 10. Сексапил 10. И билете отново дамите с предимство. Сега аз. Така, хумор 10. Значи това няма грешка. Няма за какво се карам, разбираш. Интелект 10. Красота 10. Сексапил 10. Били го целувам отново по-късно. Събете сега заедно. Аз не знам по заключение да направя тия отговори, Дани, затова нека да оставим нещата на тях. Точно така.
И от това, което ще направите сега, дали ще стиснете ръцете или ще се целунете отново, ще ни оставите една надежда, че може би някога ще се срещнете и може би нещо ще се случи. Така че... Тя ме прегърна. Да, може да се прегърне. Може да се прегърне. Да, добре. Със сигурност бих излязла с него на кафе. Но като приятел, не може да се получи нещо по-сериозно. Свалка между мен и Гергана имаше от моя страна, но от нейна никаква. Стани с тези малки ръце на Нори и най-накрая мъжествеността ти може да изглежда голяма.